Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блестла, в нашия канал. Днес ще разгледаме една много така позната и обичайна тема и винаги актуална и интересна. Какви са намеренията му или намеренията и към теб? И контра въпроса всъщност как ще действа? Защото знаете, че доста често човек може да има някакви намерения, някакви мисли в главата, но действията да са му коренно различни на това, което възнамерява. Така че сега ще направим три избора и в тези три избора ще разгледаме тези два въпроса за всеки един от изборите в прочит на общата енергия. Вие, както обикновено, може да си измислите повече от един любовни, повече от един любовен интерес за всеки един от изборите. Тоест, за всеки един от изборите може да си намислите любовен интерес. Е, знаете какво имам предвид, надявам се, че се разбрахме. Така, правим прочит на общата енергия, което означава, че може да резонира за вас, вашата ситуация и взаимоотношения, може и да не резонира. Но винаги ще ви е приятно с мен, знам, че за това сте тук. Така че времето ще покаже дали ще резонира, а сега ще ви покажа какво ни дава енергията. Ще направим три избора с три карти, които ще са изборите, а пък вече за всеки един от изборите аз ще надградя енергията. Сега ще ги изкараме. За личен reading знаете, че може да ми пишете на blestlovereading@gmail.com. А за любителите на Facebook чатовете съм на Messenger в страницата Blestlove Soulful Readings. Там може да разгледаме вашата лична енергия, с вашия любовен интерес и всички търсения, които имате, свързани с работа, духовно развитие, личностно развитие и други интересни неща, които ви касаят в този етап на живота ви. Може да разчитате на мен. Така, какви са намеренията му, намеренията и към теб? И всъщност как ще действа? Първо да изготвя трите избора. Готова съм. Това е само за старт, колкото си направите избора. А пък за... Е, така ще ги подпра да ги видите. Избор номер 1, избор номер 2 и избор номер 3. А вече за самия прочит ще надградим 1, 2, 3. Ако искате, може да и за различни любовни интереси. Всеки един избор. Надявам се, че вече сте готови. Избор номер 1. Така. Да видим с кои карти да разгледаме енергията. Какви са намеренията му или намеренията и към теб? И всъщност как ще действа? За действията много категорично и лесно излезнаха картите, така че най-вероятно
ще има точен отговор тук. Така, започваме за избор номер едно. Какви са намеренията му или намеренията и към теб? Скъпи мои, това, което виждаме, че във вашите взаимоотношения има някакъв период, буквално или сте скъсали, или сте се изпокарали жестоко, или просто сте си тръгнали един от друг, но при всички положения периода е бил много тежък и за двете страни най-вероятно, понеже разглеждаме енергията на този човек, виждаме, че той го преживява много драматично и много тежко. Така че намеренията му са да възроди вашата връзка, контакт, взаимоотношения, любов. И виждаме, че след тази енергия, която е така, човека е преживял много, много трудно. Наистина, ох, така направо се задушавам, как да ви го кажа. Съм ви казала, че някой път енергията много силно усещам и особено при такива негативни казуси. Много трудно му е било да премине през този етап, през който сте били разделени, скъсали, скарали се и предали се дори. И всичко изглеждало между вас като тотален крак. Чакайте, че чак гласа ми се. И може би имал много недоизказани неща. Оле, направо, за първи път ми свършва, направо ми преграх на всичко. Тоест, този човек има какво да ви каже, има какво да сподели или много е потиснал. Намеренията са му в крайна сметка, имаме звездата, отношенията ви да бъдат възродени. Да си дадете нов шанс, да си дадете нова надежда, да се съберете отново и енергията for a flaunt, да има един щастлив така развой на вашата връзка в идеята да бъдете заедно, да градите бъдеще заедно, да си възстановите така любовта, разбирателството и всичко да си потръгне в точната посока на градация. Ох, много му е било трудно този човек, да знаете. Малко вода да пина. Направо каква е енергия само. Така. Та в общи линии намерението само да бъдете пак заедно, да възродите връзката си, да надградите връзката си и за някой от вас може да получите предложение за нещо много по-сериозно. Една чистота виждам тук, една уязвимост, която този човек ще ви покаже, може би и вие на него. И шанса да бъдете пак заедно просто е задължителен и той ще го инициира. Това са намеренията. Сега да видим действията, всъщност как ще действа. Така, това, което виждаме, че действително за този човек е трудно да действа, защото явно има и някакви други фактори, които му пречат да дойде с тая лекота, с която са намеренията му и да възстанови вашата връзка. Има и други фактори, които му пречат и той все едно се намира на кръстопът и се моли: Господи, дай ми знак. Господи, много ми тежи. Дай ми знак какво да правя, как да го направя, как да го направя така, че да е най-добре и за мен, и за нея, или и за мен, и за него, и за всички. Много му е трудно този човек. Аз просто е такъв в началото, направо ме заболя главата. Ох, много зле положението, точно както го виждате тук на картинките. Чувства се безсилен все едно, но все пак търси решение, търси изход от ситуацията. И това, което виждаме, влиза в енергията на края на мечовете, което значи, че ще намери решение. И след това имаме енергията на Ace of Wands, която е, че ще се зареди така с страст, енергия, ентусиазъм. Ще дойде при вас и ще възродите вашата връзка. Това ще бъде действията му. Може малко се забави в действията, но натам вървят нещата. Леле, каква е енергия? Направо се побърках. Чакайте малко, си почина.
Луда работа. Обща, ама направо не съсипа. Така. И да видим тая карта, която е тук. Какво ще ни даде, какво ще ни насочи тя, която е вашия основен избор за действията на вашия човек към вас. Висшата жрица имаме, скъпи мои, което означава, че това, което ви е писано по съдба, то ще се случи. Това, което интуицията ще подскаже на този човек, за да възроди вашите отношения, ще бъде буквално като гласът Божий. Той, нали, иска знак. Иска знак, иска така да усети посоката, да усети как да действа. Ще получи този знак. И този знак ще го доведе към това да възродите вашите взаимоотношения. Така че виждам тук, че сте разделени, скъсали, трудности имате. Каквото и да става, ще се намери решението. Така че смело напред. Това беше енергията за избор номер едно, която направо ме задуши, честно казано. Така че да знаете, до човек му е много трудно, наистина. Честно, много му е трудно. И аз едва му се изказах по неговия казус. Така, да дай Боже енергията на избор номер 2 да е по-лека, защото иначе няма да мога да продължа. Така, избор номер 2. Така, какви са намеренията му и към теб? И всъщност как ще действа. Да видим за избор номер 2. Пожелавам си по-лека енергия от тази избор номер 1. Какви са намеренията му към теб или и към теб? Така, скъпи мои, това, което виждаме, че вие се намирате в период, който така бива завладян от колелото на съдбата. Това означава, че моментът е много важен и в този момент мъжката енергия трябва да вземе много важно решение за връзката и взаимоотношенията. Женската енергия, а казвам го така, защото ако вие сте мъж, вие сте мъжката енергия. Ако вие сте жена, вие сте женската енергия. Т.е. да се ориентирате кой каква роля има. Така, намеренията. Тук нямаме толкова намерения, колкото осъзнатост по-скоро кой каква роля има. Очевидно и двамата знаете, че всеки има някаква роля в ситуацията. Най-вероятно става въпрос за любовен триъгълник. Тук енергията на три сорти имаме. Понеже става въпрос за кармична съдбовна ситуация. Женската енергия в позицията на кралица мечове очаква решение. От мъжката енергия в позицията на императора. Решението трябва да се вземе. В този любовен триъгълник при императора мъжката енергия може да има деца, което също да прави ситуацията по-сложна за решаване. Но това, което е ясно осъзнато от мъжката енергия, е, че трябва да се вземе решение, т.е. възнамерява да вземе някакво решение или съдбата го притиска. Женската енергия, това, което възнамерява, е да изчака за решението на императора и да се вземе позиция от едната и от другата страна, на къде в тези взаимоотношения. Т.е. тук сме в някакъв вид съдбовен кръстопът. Но понеже ни излезнаха така и едната и другата енергия, тук ще подчертая, за да видим конкретно намеренията на вашия любовен интерес. Какви са? Не
Намеренията са да се помисли, което означава, че най-вероятно вашия любовен интерес е мъж, а ако е жена, то пак да се помисли, защото виждаме тук, че трябва време. Трябва време, за да се вземе това сериозно решение, което виждаме, че и съдбата напира. Така че намеренията са за взимане на решения, като се отдели необходимото време за анализ на ситуацията. Каквато и да е тя. Като аз я виждам като любовен триъгълник, но може да бъде и някаква друга ситуация, в която трябва пак да се вземе решение, защото колкото повече се отлага, толкова по-болезнено става. Сега да видим всъщност как ще се действа. Вашия любовен интерес как ще действа. Така, скъпи мои, това, което виждаме, че очевидно решението, което трябва да се вземе, хич не е лесно. Имаме енергията на Ten of Swords и Ten of Wands. И тази енергия показва наистина, че ситуацията е болезнена. Ситуацията е болезнена и действията, които ще се предприемат, трябва да доведат до баланс по някакъв начин или възможно най-справедлива развръзка. И за вас, и за него. И там трети фактори, ако има. И това, което виждаме, че този човек ще бъде устремен да говори за това. Тоест, да говорите, да коментирате, да направите някакъв анализ на ситуацията и след това най-вероятно си дадете време да помислите и двамата, всеки по-отделно за себе си. Това виждам по-скоро като действие, че ще се опитате да поговорите и да анализирате вашите взаимоотношения, цялостната ситуация и след това така някак си да си дадете още време, за да се осмисли, за да олегне тая тежест в главата ви, в физическата реалност, да си го представите това, което трябва да се случи. Я да видим. Което виждаме, че ако до сега вашия любовен интерес е крил от вас колко дълбоки и силни чувства има или оставал резервиран, това, което виждаме като действие, че ще направи, е наистина да изрази любовта си към вас и да ви признае, че изпитва изключително силни чувства към вас. Това излиза като някакъв вид лекота, която ще дойде и при вас, и при него след изразяването на тези чувства, на тези емоции, които имаме тук, които са били досега скрити, неизказани, потиснати, все едно отлагани да бъдат споделени с вас. Това, което виждаме, че този човек като действия ще признае всички така емоции и чувства, които изпитва. Дори да не е в така, да ви го каже, виж сега, аз те обичам, нали нещо такова, с действията си вие ще разберете, че ви обича. Може да е чрез нежност, чрез прегръдки, чрез целувки, чрез докосване, чрез гласа му, ако искате, по начин, по който ви гледа. В смисъл, ще се покаже това, което изпитва към вас. Я да видим с още една карта. Виждам тук, че доста време е отлагано от него да ви даде яснота за вашата връзка. Доста време е отлагано да признае истинските си чувства, но този човек решително ще дойде при вас и ще признае всичко, което до момента е отлагал, изчаквал или не е бил готов да направи. И вие ще имате една тотална яснота
върху неговите чувства и емоции и това колко сте ценни, колко сте важни за него в емоционален и любовен план. Така че това ще бъдат действията. И след това, очевидно, вече когато той направи тези действия, ще споделите двамата своите гледни точки, позиции, ще разгледате ситуацията, ще си дадете време да помислите как да действате в нея и така нататък, относно пречките и спънките. И сега да видим какво си избрахте вие. Temperance енергията, енергия на умереност, енергия на изчакване, енергия на баланс, което значи, че ситуацията между вас, тя първо започва да се развива. Тоест, вие до момента сте чакали за яснотата, тя идва, но от тук нататък първо започва да се развива лека по лека и ще си трябва още така време, за да се разгърне в бъдеще. Но най-важното ще бъде направено, а именно той да ви признае своите чувства, емоции и желания. Това е поне за старт, което до сега не е направено. Това е енергията за избор номер 2. Сега ще видим и за избор номер 3. Може да ми оставите своите емоции под видеото, за да ги прочета. Резонира ли ви енергията? Как я усещате? Ще се радвам. И да видим енергията за избор номер 3. Какви са намеренията му и намеренията и към теб? И да видим всъщност как ще действа. Така, за избор номер 3, какви са намеренията му или намеренията и към теб? Скъпи мои, тук виждам, че този човек възнамерява да постави вашата връзка на едно ново и много по-сериозно стабилно ниво от това, което е било до момента. Ако до момента не сте говорили в прав текст за вашата връзка, за вашите взаимоотношения, за това имате ли бъдеще, нямате ли бъдеще и така нещата са били малко по-игриви, може би по-скоро в насока секс, привличане, така, забавления. Това, което виждаме, че тук се намесва, имаме колелото на съдбата. Съдбата преобръща тази ситуация и връзката се преобръща, емоциите в нея стават доста по така сериозни и олегнали. Тоест, започвате да говорите за бъдещето. Започвате да градите някакви планове заедно, започвате да отваряте по-сериозни теми, започвате някакси да заземявате, ако до сега примерно предимно сексуалната енергия така е била на почит, т.е. да се видите, се напрегръщате, нацелувате, да си там да се закачате нещо, сега вече така сядайки двамата ще почнете да обсъждате по-сериозни теми, ще почнете да си говорите в прав текст, какви са желанията на единия, на другия, кое е възможно, кое не е възможно, кое как да се случи. Тоест, една дума, намеренията на този човек са той да си промени отношението към вас в посока аз не съм с теб просто само за забавлението, а аз бих желал да ти изразя своите сериозни намерения и бих желал да поговорим по темата и да обменим, нали, мнения, ти какво мислиш, аз какво мисля, как виждаме бъдещето, виждаме ли бъдещето изобщо и така да се анализира по-сериозно на къде, какво и как може да се случи в вашия контакт, взаимодействие и дали един вид имате общи виждания за пътя напред. Това са неговите или нейните намерения, което е прекрасно. Говори за една сериозност и един заряд, с който този човек иска да ви въвлече в
по-сериозната тематика на вашата връзка. Супер! Много добре! Нека да видим обаче всъщност как ще действа, защото това са намеренията. Как ще действа? Така, това, което виждаме с един категоричен замах, така ще се влезе в темата за вашето бъдеще. Интересното е тук, че в предходния момент е имало някаква раздяла между вас. Тук ни излиза раздяла. Раздяла между вас или усещане за коренно различни желания от едната и от другата страна, която раздяла е отворила, може да е било раздяла, може да е било разговор, в който така да сте се поздърпали, напрежение, което е довело до усещане за една празнота. И на интуитивно ниво това нещо е потикнало този човек да помисли как да ви даде сигурност, как да ви накара да се почувствате комфортно, добре с него, в неговата компания, в вашата връзка. И това го е накарало да се замисли по-надълбоко как да действа, за да промени ситуацията. И сега да видим как ще действа всъщност. Интересно, защото излиза, че този човек е доста обран по принцип по темата за бъдещи планове. Доста обран, доста така си ги задържа в себе си нещата, даже се измъква от ситуации, когато сякаш трябва нещо по-сериозно да се изговори. Но това нещо ще се промени по някакъв начин. Или специално заради вас ще го промени това. Я да видим как ще действа. Да, това, което виждаме, скъпи мои, ще се опита да ви накара да се доверите, да се успокоите и да постигнете някакъв вид по-здрава основа, върху която да контактувате и да изградите своите взаимоотношения, защото тук има една градация. Този човек е бил много затворен от към темата за някакво бъдеще изобщо. После е имал някаква раздяла между вас, двамата, или спречкване, скарване, отдалечаване, което го е накарало да се замисли. Да се замисли, че това не работи в негова полза. И всъщност стигаме до градацията, в която този човек ще ви даде едно усещане за стабилност чрез някакви разговори, които ще проведете. Ще ви заяви някаква позиция за това ти не си ми безразличен, не си ми безразлична, имам сериозни намерения към теб, искам нещата между нас да продължат, усещам, че го искам, не знам още как точно да структурираме нашия план, но нека да си дадем време. Имай ми вяра, имай ми доверие, искам да си в живота ми. Точно такъв тип действия ще има и разговори. И тогава вие вече ще се почувствате по-спокойни, по-балансирани, по-така да му се доверите, да му дадете вот на доверие на човека. Нека да видим с още една карта. Да, скъпи мои, този човек ще ви даде ясно да разберете, че иска да имате отношения по-стабилни, по-сериозни в бъдеще и че има чувства и желания към вас, че ви усеща като
партньор, с който би желал да бъде. Може би няма да е кой знае колко голяма и ясна картината за бъдещето, но той ще направи усилия да излезне от модела си на бягство от отговорност, на скриване на чувствата, на премълчаване и така нататък. Ще има промяна в неговото поведение спрямо вас, осезаема. Той ще го обмисли това нещо и ще го направи после. И нека да видим вашия избор. Паш на пентаклите, ето той го мисли, той го анализира, той се чуди как да направи така по-сериозно да се отнесе към вас и вие да му повярвате. Така че очаквайте да ви изненада с една сериозност, която до момента не ви е показвал. И сериозност, която ще ви насочи към това, аз наистина искам да съм с теб. Нека да поговорим по-логично върху нашата ситуация. Това е енергията за избор номер 3. Пожелавам късмет на всички, да ви се случат нещата както ги планирате, както ги желаете, както ще радват сърцето и душата ви. И така да получите най-доброто, в което съм сигурна, че всеки един от вас заслужава най-доброто. И вярвайте повече в себе си. За личен ридинг ми пишете, контактите са долу в закачената публикация. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Чао! Блест лава!